В момента се намираме в нашия дом, дивата ферма, която се намира в община Маджаро, в източни Родопи. Ами ние сме основно фермери, отглеждаме от редките породи животни българско сиво говедо и родопско касурово говедо. Отглеждаме малко каракачански овце, каракачански кучета, които да пазят тези говеда и няколко коня. В момента са 5. И занимаваме се и със селски туризъм. От миналата година тази къща, която е зад нас, я предлагаме за селски туризъм. Тя е новата част. Иначе се занимаваме от 2005 година с първите 200, с които започнаме. Постепенно се появиха още 4 къщи в селото на наши близки познати, които аз менажирам, когато има повече групи. Нашия двор е буквално разположен между двата края на две защитени територии. Отдясно на нас започва Черната скала, най-голямата защитена територия в Маджарово. Общо в Маджарово са 5 такива защитени територии. От лявата страна на селото, от другия край, започва другата защитена територия. Тя е с по-строг статут на природна забележителност Кланка Я. Там са една част от лешоярите, една голяма част от лешоярите, египетски лешояри от този край. Той е домашен любимец, мога да кажа, в пълния смисъл на думата, защото буквално всяка сутрин е в двора. При нас е много добре застъпена формулата как дивата природа помага на местните хора и носи много добри приходи. Ние започнахме буквално от нищото преди 18 години и повече, далечната 94-та година. Започнахме с 5 кози и 10 овце. Постепенно станаха, закупихме още 50 овце, започнаме да правиме сирене и постепенно 10 години по-късно, през 2005 година, направихме първите 2 стаи в старата част на къщата, които престроихме. Започнахме да посрещаме туристи и да показваме това начина ни на живот и това, което ние правим на практика на хората. Наистина всички се възхищават, и защото работата тук е много. Това, което на пръв поглед виждаш, красотата, атмосферата, тя е обаче въплатена с много-много труд, защото ориза, фасула, лещата, всичко това трябва да се произведе. Каквото можем, 90, 80, 90% от храната си произвеждаме сами.